Добър ден. Започва предизборен диспут. Съгласно споразумението, което Националното радио е подписало с политическите партии, коалиции и инициативни комитети. Това е безплатен диспут, а всеки от участниците ще има по 7 минути. Изявата ще е съобразена и с жребия на ЦИК. Темата днес – как се отстоява доверието на избирателите, възможни и невъзможни коалиции, компромиси и решения. Дискусията можете да гледате и на Facebook страницата на Хоризонт и на Facebook страницата Аз избирам с БНР. Екипът Лъчезар Цветков, Неделчева. Аз съм Снежана Иванова. Благодаря ви за доверието към Хоризонт. Да ви представя и участниците в първата част на диспута. Това са Вера Иванова. Тя е представител на Изправи се България от гражданската квота. Системата ни убива, водача на листата в 25-ти МИР София. В студиото е и Методий Бъчваров от партия Българско национално обединение. Той е водач на листата в 23-ти МИР София. Колю Парамов е представител на коалиция Справедливост България. Това е обединение на партиите Обединена социал-демокрация, Политическо движение социал-демократи и партия КОЕ – Компетентност, отговорност и истината. Парамов е водач на листите в 8-ми МИР Добрич и 9-ти МИР Кърджали. В първата част на диспута ще участва и Петър Клисаров от Пряка демокрация, водач на листата в 23-ти МИР София. Здравейте, добър ден! Добър ден! Здравейте! Предизборната кампания на финала си, успяхте ли да спечелите доверието на избирателите? Каква е вашата оценка? Какво е различното, което успяхте да предложите? Госпожо Иванова, с вас започваме. Доверието на избирателите, всъщност ние за първи път участваме в като кандидат депутати. Иначе имаме огромен опит в политиките, въпреки че не сме политици. Още 2018 година ние спечелихме една класация политик на годината, без въобще да като протест, като движение, като промени, като законодателни реформи, които предложихме, без да сме били политици. И то чисто от слушателите и зрителите на медиите беше тази класация. Избирателите, те ни имат доверие, защото те ни издигнаха всъщност. И хората, и обществото, те много отдавна ни казват, че е време да влезем в политиката, но ние може би трябваше да се изпатим достатъчно. Да... Доказахте ли, че сте различни с посланията, които изпратихте? Да. Те си ни определят и като различни. Ние не можем да говорим като политици. Ние сме една алтернатива. Ние ще бъдем прецедент в това Народно събрание, тъй като стигнахме от личния казус. Ние стигнахме до обществения. Показахме на хората, че можем да устояваме и да защитаваме правата. Можем да дигнем глас за техните проблеми и да ги решим с натиск, с начините, по които винаги продължение над 10 години ние успяваме. И това е различното, че обикновено политиците тръгват от общественото към личното си в Народното събрание. Ние сме изненадата и прецедента на Народното Господин събрание. Бъчваров, да, а вие какво различно успяхте да предложите? Кои бяха акцентите? Доволен ли сте края на кампанията? Различното, което предлагаме ние, е това, че народа трябва да разбере, че всичките институции в Република България не са държавни и това не се знае от кога, включително и тези, които се представят като властимащи, не знаят от кога е извършено това, чрез регистрация в търговския регистър на САЩ, с което тези държавни институции са се отказали от държавническите си правомощия. Не ви разбрах, моля ви да бъдете конкретен. Да, конкретен съм. Институциите, министерствата, включително с съдилищата, включително с общините, имат извършени регистрации в търговския регистър на САЩ, Dun & Bradstreet. Значи, с тази регистрация те стават с двойно гражданство, защото според Федералния арбитражен закон на щатите в секция 202, всяка корпорация регистрирана в Америка е американски гражданин. Следователно, тези институции са с двойно гражданство. Когато има двойно гражданство, ние не знаем какви институции ни управляват. Много конспиративна ми се вижда тази теория, не е конспиративна, която даже ще ви дам регистрациите. Всичките регистрации ще ви ги дам разпечатани от Dun & Bradstreet, за което вие може да направите проверка. Включително Държавна агенция Национална сигурност, Национална агенция по приходите, включително Конституционния съд. Това не са държавни институции. Това нещо трябва да разберат българския народ и че в момента не се провеждат легални, легитимни избори. В момента се имитира
нещо от рода на избори, което не е според Конституцията. Ние сме в конституционно несъобразна държава. Когато сме в конституционно несъобразна държава, не можем да изискваме от властта, която я няма, и тези държавни институции, които също не съществуват, да спазват законодателство, което е прието вън от срока на параграф 3, алинея 2 от преходни и заключителни разпоредби, в където в параграф 4 е разпоредено всички нови процесуални устройствени закони да бъдат приети в този срок, който е едногодишен и изтекъл на 13.7.92 година. Добре, много конспиративни теории, много обвинения. Дано качете да на вашите страници повече информация за всичко това, което описвате, за да може хората да се ориентират. Съгласен съм, че вие може да го тълкувате като конспиративна теория, но регистрите говорят друго. Ако регистрите, които ние не ги правиме и ние не ги поддържаме, се поддържат от държавните институции, когато в тях е посочено това нещо, това не е конспирация. Напротив, това е преврат. Добре, оставете си минути и за следващите теми. Господин Парамов, вие сте сега. Какво различно предложи Коалиция Справедлива България през този месец на предизборна кампания и въобще като идеи? Ние не предлагаме кой знае какво различно. Ние уточняваме действителното положение в страната, защото има много сериозна проблемна ситуация от гледна точка на оценките, които се правят от политиците, и за голямата истина, която съществува в страната. Промяната дойдоха на власт, започнаха да работят много сериозно и в крайна сметка доказаха още през декември, че се отклоняват съществено от новоприетите тогава закони, като приемат варианта по отношение на държавния бюджет и някои други неща. Финансовия министър допусна груби грешки, което означава, че трябва да си представим, че всяко ново идване на нови хора, които не познават старото управление в детайл, използват гръмки политически фрази, които не отговарят на абсолютната истина, вредят на самия бюджет, на самата страна и на самия модел на управление. Сега, когато приемаме варианта нашата коалиция Справедлива България, бюлетина номер 6, когато приемаме варианта, че трябва да дадем съответното доверие, ние трябва да направим една втора оценка. Например, аз водя листа в Кърджали, в Добрич, и последните 4 дни, с нощи късно съм се върнал от Кърджали. Там в детайл, понеже доста време бях работил преди това, там около 20 години, и познавам намеренията, примерно и настроенията, и обхвата на хората от 85-та година насам, в детайли. Там в момента ДПС дава една интересна политическа линия, която не отговаря изцяло на интересите на България, защото тази политическа линия моделира приемственост на споразумение с Анкара от друг план, като вариант и като модел на поведение. Затова тяхният лидер се кани да стане заместник министър-председател при утрешното правителство, и затова те казват така, че видите ли, всяко ново българско правителство без участие на ДПС е състояние на провал. Аз смятам, че този път ДПС ще получат доста гласове, и отделяме това много сериозно внимание за приемствеността по отношение на голямата държавна политика. България трябва да се зададе сериозният въпрос по какъв начин ще осигури тази приемственост и български политици да успеят да моделират ново познание и нова сила в своите действия. Благодаря ви, господин Клисаров. Вие успяхте ли да спечелите доверието на хората? Какво различно им предложихте? Ще отговоря първо на въпроса как се отстоява доверието на избирателите. Народна почва, доверието на избирателите отдавна по никакъв начин не се отстоява. Винаги след всяко управление се вижда, че избирателите са излъгани. Те, впрочем, и за това непрекъснато променят избора си от БСП, през СДС, през НДСВ, през Тройната коалиция, ГЕРБ, сега през ПП. Все търсят начин за някои добри управници да дойдат и да ръководят държавата в правилна посока. Но в системата на представителната демокрация, във варианта, до който тя е доведена, това е абсолютно невъзможно. Причината е, че това не е демокрация, а задкулисна олигархия, която ние наричаме клипто-олигархия с елементи на демокрация. Всъщност, вече никоя страна в Европа не се ръководи от автентични правителства с собствен дневен ред,
и стремеж към осигуряване, добруването на народа, а от поставени и ръководени от международния Deep State чиновници. Процесът се задълбочава, защото в този цикъл на глобализацията шансовете на сегашните елити да образуват световно правителство намаляват бързо. А че това е целта на управляващите елити, може да се съди по разпърчетосването на политическите играчи в цяла Европа. По отхвърлянето на идеологиите и поставянето на власт на дребни, смехотворни личности, които тутък си се провалят. Полигон за подобни неща отдавна е Италия, така че по това, което става там, може да се съди за много неща. Ето сега дойде поредната спасителка, която в най-тежката икономическа, политическа и военно-стратегическа ситуация, без почти никакви инструменти за промяна, е осъдена да бъде свалена само след няколко месеца и идеята за подкрепа на националната идея да бъде провалена. Не искам да съм лош пророк, много и симпатизирам, но това са вижданията ми. България също е такава държава. Опитно зайче. Поради ниската степен на вътрешните съпротивителни сили, процесите в нея се ускориха изключително много. Сега тя е в патова ситуация. Да не може да състави правителство поради провала на компрометирането на основните политически сили и палячовщината на някои нови лица, като ИТН и ПП. Разбира се, ако на международните кукловоди изведнъж им стане изгодно, само за едно щракане на пръстите ще бъде съставено правителство и всички политически лидери бързо-бързо ще прегърнат всички останали и ще състават правителство. Добре, да продължим нататък. Госпожо Иванова, ако влезете в парламента, можете ли да кажете кои са първите неща, първите проблеми, с които вие бихте започнали? Забавно ще започнем. Ние имаме решение във връзка с тази икономическа криза и тежката зима, която предстои. Тя няма да бъде само една тази тежка зима. Може би ще продължат до поне още 2-3. Първите мерки ще бъдат повишаването на доходи на така наречените работещите бедни. Става въпрос за необлагане с данък хората, които са на минимална заплата и също така тази минимална заплата, която се коментира във всеки един бюджет и България не спазва наложената директива от Европейския съюз, тя поне да бъде 50% от средната работна заплата на страната. И тази сага е крайно време да спре. Това е всеки бюджет, това е всеки през 3, през 4, през 5 месеца се дебатира колко трябва да бъде. Ами то определено колко трябва да бъде, но това е също толкова минимално, заради което ние предлагаме много по-висока минимална работна заплата. Колко? 1260 лева, това е минимума за издръжка на един човек, което е под тези пари, е трудно да се живее. А бизнеса няма да го приеме, нали знаете? Бизнеса, да, но пък ние имаме и други виждания за този сив сектор, за чисто минавайки към Илиинци, след като все още ми махат хора за фалшиви фактури и точене на ДДС, в тази държава трябва да се поеме контролът върху всичко това нещо. Спомням си преди 10 и преди 15 години този сив сектор процъфтява и корупцията се вихри във всяка една област. И няма никакво желание и воля да се спре. Другия проблем, това са пенсиите на нашите родители, хората, които са отдали живота си с голям трудов стаж. Така похвалното, че ги държим на линията на бедност, държат политиците. За мен е толкова унизително, защото ги обричаме едни хора, вместо имат достойни старини, те да живеят до края на дните си в бедност и мизерия. Като майки на деца с увреждания, понеже ние сме много по тази линия и към социалните пенсии приравнени, знаеме как се оцелява. Също ние сме били пред избора да си пуснеш климатика или да си купиш лекарство. Това нещо имаме решение и ще го спрем незабавно с подкрепа. И тя подкрепата ще бъде индивидуална подкрепа към всеки, който има нужда според потребностите му. А не както е в момента и както се политиките антисоциалните са от години, на всички по-малко и на калпак. Това показва и стъпката от 25 лева за, примерно, за горивото, която в малката бензиностанция е по-евтино и без тази отстъпка. Но се фърлят милиони. И това ваучерната система, която е към едрия бизнес, ние ще я обърнем към самотните майки.
към работещите бедни, които едва свързват двата края, към децата, към семейството, към пенсионерите, към хората с увреждания, към децата с увреждания, защото подкрепа трябва да получат хората, които имат нужда, а не на всички поравно и само и само всичко да е спокойно и всичко и да нямат никакви проблеми. Господин Бъчваров, ако вашата партия влезе в Народното събрание, с какво ще започнете вие? Кои са основните проблеми, които виждате? Значи основните проблеми са страшно много и не могат да се бъдат описани в тези 7 минути, които ни се дават, но искам да кажа друго, че популистко малко да се говори за минимална заплата и така нататък. Защо? Защото първото, което е, българският лев не принадлежи на България. Той принадлежи на Ротшилд. БНБ също е с регистрация в търговския регистър на САЩ. Печатниците към БНБ също са с регистрация в търговският регистър на САЩ. Това значи, че ние нямаме контрол на това нещо. Ние не можем да печатаме пари. Ние сме стъпили в робство. Това нещо, значи проблемите са толкова много, както и последните 3 години с наложените извънредни мерки от тази така измислена пандемия COVID-19. Няма такава пандемия, разберете го, такъв вирус не съществува. 210 институции заедно с лаборатории са потвърдили, че COVID-19 не е изолиран. Това не съществува, но въпреки това се налага. Също така никой какви не говори. Какви данни, понеже хвърляте много обвинения? Не говоря обвинения, това са данни. Значи, ако статистиката хвърля тези обвинения, значи съжалявам много. Откъде ги четете тези данни? Защото данните, с които ние разполагаме, абсолютно са съвсем различни. Абсолютно всичко е налично в интернет, можете спокойно да поробите. В интернет има много неща. Въпросът е институциите, на които се доверявате. Да, значи когато се говори за правителствен доклад и когато се сочи правителствен доклад и можете да си го изтеглите, да го погледнете, това не мисля, че е фалшива новина. Добре, COVID свърши обаче. Не е свършил. Всички... Не е свършил. Почти всички учени казват и Световната здравна... Чакайте сега, значи не можем така да заметеме толкова много смърт, нанесена върху човечеството. Това е престъпление срещу човечеството. Значи, COVID-19, само да ви кажа, че директора на CDC потвърди, че агенцията CDC е дала невярна информация за мониторинга на безопасността на ваксините. Това е измама. Знаете ли какво следва? Професор от Калифорния, той потвърждава, че от 1500 положителни PCR теста нито един не е дал COVID-19. Всичките са грип А и някой грип Б. Това нещо е потвърдено и от други лаборатории. Другото, което е, сега излезе една научна разработка на група германски учени, които излезоха и казаха, че тази вакцинация трябва незабавно да спре. И като изтъкват, ето след първите причини, които са токсични вещества, са открити във всички проби от ваксините COVID-19, без изключение. Кръвните проби на всички хора, които са били вакцинирани, показват значителни промени. Колкото по-голяма е стабилността на обвивката на липидните наночастици, толкова по-чести са страничните ефекти от вакцината. Добре, сега аз да кажа, че не съм съгласна с всички тези добре, неща, обаче, които извадихте. Това е мое право. Няма да влизам в дебат с вас, за да не ви хаби от времето и да имате повече възможност да предоставите идеите си на публиката. Господин Парамов... Да, но нека само да допълна. Обаче е факт, че Путин издаде указ за паспортизация, ДНК паспортизация на руснаците. Това защо се прави? Защото с наночастицата се хаква ДНК-то на човека. Това застрашава националната сигурност. Разбирате ли за какво става? Пак да кажа, но изключително конспиративни теории развивате в момента в национален ефир. Няма да споря с вас, наистина, за да не ви хаби от времето. Не е конспиративна, защото и Държавна агенция национална сигурност също е регистрирана в търговския регистър на САЩ. Тя какво прави тогава? Добре, когато е задължена да се самосезира. Добре, конкретен проект за решаване. Имате ли конкретна визия, нещо с което да започнете, ако хората ви се доверят и влезете в Народното събрание? Се доверят, ние сме с предложение. Първо, да върнем на държавния служител отговорността, като за предвидени на нарушения наказания, за предвидени престъпления наказанията, ако е една година за обикновения гражданин на държавния служител, ние ще го направиме по 10. Значи, за една година, 10 години ще лежи държавен служител, когато извърши престъпление, защото той е сложен там, за да предотвратява такива неща. Другото, което е, ние искаме да вкараме народа в парламент. Народа ще има представителство, с което представителство тези всичките закони, които до сега се приемаха авторитарно и по скрит и измамен начин от народа, без да бъдат допускани до такова общонародно обсъждане, това нещо ние ще го предотвратиме. Без думата на народа, без неговата тежка дума, няма да се приема нищо в България. Но депутатите нали са представители в крайна сметка на народа? Депутатите се доказаха от 33 години, че те са склонни много лесно да се продадат за пари, които днес ние наричаме пари, но те са купони, защото нямат никакво покритие. Те са нищожни, те са въздушни пари.
Господин Парамов, ако вашата партия, коалиция влезе в Народното събрание, кои са нещата, с които бихте започнали, кои са най-важните проблеми, които бихте откроили? Сега да слезем според мен на земята така малко по-здраво, защото всичко това, което се каза преди малко, е много важно и много силно, но България днес е коренно различна от това, което се представим. Значи, коалиция Справедлива България има няколко сериозни изисквания от гледна точка на цялата социална програма. И всичко това, което преди малко госпожа Вера Иванова каза, е абсолютно точно и абсолютно изискуемо към българският народ от гледна точка на начина на преживяването, степента на социалната връзка, схемата по отношение на използване на лявата политика, ако мога така да кажа, и място на всички от тези партии, които досега манипулираха ефекта в парламента като ляво обвързани. Например, мога да ви изнеса цяла лекция по отношение на участието на БСП и на тяхните грандомански олигархични обвързаности, които бяха изградени именно на база лява политика. Ако погледнете състава на последните 5 парламента и спада на участието на депутатите на БСП вътре в парламента и заложите участието и прочетете всичко това в тяхната социална програма, ще видите, че много трудно ще увържете постигнати им цели. Значи, Справедлива България поставя въпроса, фундаменталният въпрос. Как ще се преживява в държавата? Аз за това в момента поздравявам госпожа Вера Иванова, че изказва, може би, лично мнение, а не това на Изправи се България. Добре, но икономистите, вие сте икономист, знаете, да, казват, при такова вдигане на социалните разходи, инфлацията веднага ще скочи неимоверно много. Не. Има мерки, има единици, има условия, има възможности, всичко да се пречисли, както се полага, за да се знае кой как какви пари взима, кой какви заеми взима, какъв лихвен процент, каква е връзката, по какъв начин независимостта. И всичко трябва да се знае до перфектност, до точност. И тогава, след като се знае всичко това, ще се знае и другото. Защото ако финансовия министър Василев беше покрил разликите при 7 месеца, сега нямаше да взимат лихва при 4,15%, а ще вземи на 1,30%. Когато му казахме, че не повече от 1,30-1,50% ще бъде лихвения процент през януари и февруари месец и нямаше да се налага сега да взимат по 200 и по 300 милиона, да се чудят как да увържат парите за приетия закон за поправка на пенсиите и които няма да бъдат изпълнени към 1 октомври в абсолютната си точност. Така че социалната политика е фундамента на бъдещата държава. И тук място на държавата трябва да приеме най-строги принципни обвръзки по отношение на хората, които участват в управлението на страната. Иначе минаваме само на едно приказване и правиме 3 парламента, които не изпълняват онова заложено условие, както казва там Слави и тем подобни хора, и в крайна сметка не успяваме да се обвържиме нормално и да използваме членството си в Европейския съюз максимално точно и ясно за народа. Господин Клисаров, вие с какво бихте започнали, ако влезете в Народното събрание? Аз бих искал да се придържам към темата и въпросите за възможни и невъзможни коалиции. То това е част от червените линии, да, решенията, да, нали? И както вече в радиото го казах, но в друга програма, човек не трябва да е пророк или звездоброец или хиромант, за да определи от сега какъв ще бъде следващия парламент. Гледайки социологическите проучвания, колкото и те обикновено да не са точни, се вижда, че ГЕРБ, Възраждане и ДПС ще са водещи, но никой не иска да управлява с ГЕРБ, никой не иска да управлява с ДПС, Възраждане не иска да управлява с никой и се оказва пак, че партии като БСП, като ПП, като ДБ ще сформират евентуално някакво правителство.
Значи това е политически нонсенс, четвъртите да съставят правителство, и то знаеки колко им е нисък процент. Тоест много малка част, които представляват българските хора. Да видим резултата, те пък казват друго. Те според техните, специално на Продължаваме промяната, социологически прогнози, те са близо до ГЕРБ. Така че... Да, така че на въпроса ви поставен в тази тема, на днешното обсъждане, именно възможно ли е невъзможни коалиции. Те са възможни, както казах в началото, когато в името на парите и на задкулисието, в името на народа, на националното спасение, ще бъде направено някакво правителство с удобното съучастие на президента. Имайте предвид, че всичко това, което говорим в момента, е на един много стряскащ факт, че не бяха обявени резултатите от НИС за намаляването на българското население, които ще бъдат обявени на 3 октомври, един ден след изборите. Там се твърди, че около 844 000 души сме намаляли в България за последните 10 години, от които 47%, това са 400 000 души, са емиграция. На този фон не виждаме как първо ще се състави легитимно правителство, което да представлява интересите на България, а ако се състави, то ще бъде на задкулисието. Тоест очакват ни съвсем скоро нови избори. Или веднага след тези, или няколко месеца след съставяне на правителство. Те по-различни ли са? По-различен резултат ли ще дадат? Да, това ще е началото на края на тази система, защото хората вече наистина ще се стреснат от това, което става, и ще започне процеса в тоталното измитане на досегашните партии и появата на нови партии, които да поемат по друг път, по който света е тръгнал, а за съжаление в България той по никакъв начин не се отразява. Благодаря ви, само да ви кажа, Вера Иванова има 2 минути и 30, Методи Бъчваров 51 секунди, Кольо Парамов 47 секунди и Петър Клисаров е с време минута и 26, всъщност виждате го на таблетите пред вас. Много се говори за червени линии. Кои са вашите, с кои бихте партии от съществуващите бихте работили? От съществуващите партии, то няма партия, която не ни е излъгала, която не се е изгаврила с живота на болните ни деца, на хората с увреждане, на пенсионер. Няма такава партия от тези, които са били в Народното събрание. Но ако влезете, трябва да има управление. И ако бихте ли, с кого бихте участвали? Водили преговори? С партии, които ни продаваха, няма как да водим преговори. Ние ще опитаме диалог при всички случаи, но вътре в Народното събрание ще прибегнем до методите, които ние си знаем, но преди това, че ще имаме гласност и трибуна, ние ще изобличим всеки един народен представител, който гласува и който тръгне срещу проблемите, срещу живота на децата, на болните хора, на болните деца. Това, което се случваше, този комфорт, който имаха до сега в Народното събрание и медиен комфорт, ще го преустановим, защото хората трябва да разберат и да видят какво всъщност са избрали. Господин Бъчваров, вие с кои от партиите бихте работили? Кои са най-близко до вас? Как чувствате нещата? Тъй като ние сме българофили, ние сме българи по природа, затова ние бихме договорили каквото и да било само с тези партия или с тази коалиция, която защитава българския национален интерес. Следва да кажем също така, че никой не повдига въпросът. Българска социалистическа партия, БСП и ГЕРБ са също с регистрация в Търговският регистър на САЩ, и как така тези партии участват в този изборен процес. Аз така и не мога да разбера, тъй като когато беше за Кирил Петков с двойното гражданство, беше голям скандала. Следващото, което искаме да кажем, е, че 13 секунди ви остават. Да. Ние призоваваме българските граждани да гласуват за всяка политическа партия, която няма в редовете си бивш участник в управлението на България, защото те се доказаха от последните 33 години, че не са, те са във вреда на българския народ. Разбрахме ви, но и хората са ви разбрали. Господин Парамов, кои са близките ви партии, с кои бихте участвали, водили разговори евентуално? Социал-демокрацията в Европа е сериозна работа. Ние знаем, че лявата политика, която се води в някои от европейските страни, доказва сериозни успехи.
Коалиция Справедлива България е изградена от основата на социал-демокрацията в България. Има за цел да осигури коренно различно представяне, за разлика от другите леви досега партии, които работеха с олигархията, създадаха олигархията, ползваха олигархията за обогатяване. Ние с номер 6 бюлетина ще направим всичко възможно да подложим държавническо сериозно начало за управлението на страната и ще се намесим активно в това отношение. Не споменахте конкретни партии. Добре, господин Клисаров, вие имате ли конкретни партии, с които бихте работили, които ви харесват, как сте се представили до сега и реално, кои са вашите червени линии? В изказването ми до момента съвсем ясно показах какво смятаме, че ще се случи, така че е безпредметно да говорим за коалиции и участие в парламента. Но все пак предрекохте нови избори, нали? Да, как се печели доверието на избирателите? Печели се с казване на фактите. И тъй като имаме затъмнение в медиите, включително и забрани, нещо, което не сме имали по времето на социализма. Тогава все пак Радио Европа се слушаше, Гласа на Америка се слушаше, сега направо спират цели медии. Има няколко неща, които трябва да се кажат. Европейската комисия най-накрая призна, че е саботаж на газовите тръбопроводи между Русия и Германия. Това, което не се каза, е, че Син поток е имал опити да бъде взривен, че човек е арестуван, че той е от Дагестан. Дагестан имаме масовото убийство на децата, Дагестан имаме протестите срещу мобилизацията. Тоест, тези факти, като започнат да излизат, хората могат да си правят преценка кой зад какво стои и по какъв начин преценява световната ситуация. Ако нещата, за които ние говорим, ви харесват, ако смятате, че тази нова политическа система на пряка демокрация, която ние сме съставили и вече четвърти избори се опитваме да обясниме на хората, гласувайте с бюлетина номер 7. Благодаря ви за доверието. Така, времето на всички изтече, с изключение на госпожа Вера Иванова, която разполага с минута и 35. Социологическите проучвания не ви вкарват обаче в Народното събрание. Това тревожи ли ви? Да, не ни тревожи, защото ние виждаме хората, ние ходим там, където други политици не са били. И самото приемане навсякъде е много добро спрямо у нас. Ние сме нещо много различно и сме заплаха и за тези социологически проучвания, тъй като в нашата гражданска листа има всичките хора с доказани каузи и направили много за обществото. Успяхте ли да ги направите обаче популярни? Хората да ги разпознават? За месец и половина е трудно това наше решение от месец и половина реално погледнато, но имаме огромен шанс и ние няма да се откажем и ще продължим. Но в нашата листа има учен от БАН, експерт по не само линията на бедност, която направила методологията, а според енергийната бедност. Имаме много добри юристи, доказани с каузи и хора. Имаме от хората, които хранат бездомните, до нас, които нощно време прибирахме замръзаните клошари, до човека, който ги настанява. Ние сме се затворили кръга и сме се събрали хора, които сме се запознали на улицата и то покрай проблемите на другите хора. Хора с такива чисти каузи и ние можем и знаем как и може да променим тази система, която убива всички и всъщност и здравопазването и съдебната. Обаче имате ли експерти във всички области? Имаме, защото да, точно не така. Става дума само за социалната учени политика. От БАН, при нас хора с голяма експертиза и юристи от много висок клас, и икономисти, и енергетици. Ние в тази наша листа сме един, може би, най-силният отбор и нещо, което е много различно. Бюлетина номер 17 заедно срещу системата на Изправи се България. Успех пожелавам на всички ви на изборите на 2 октомври. Гости в първата част на нашия диспут бяха Вера Иванова, представител на Изправи се България. Тя е водач на листата в 25 МИР София. Методи Бачваров от партия Българско национално обединение, водач на листата в 23 МИР София. Колю Парамов, представител на коалиция Справедлива България. Той е водач на листите в 8 МИР Добрич, 9 МИР Кърджали също. В първата част на диспута участва и Петър Клисаров от Пряка демокрация, водач на листата в 23 МИР София.